Оставя в 7.8.10.1 и до мен е Minecraft Doma Pro. и днес играем в моя сървър. Ще покажем всички пиксел артове и ще направим пиксел арт на Xbox 7. Чай ти дам пълно. В момент съм. Това е пиксел арт на Herobrine, това е на Кръпър, това е на гъбата от Super Mario. Не е станал много сполучлива. Това тук е на зомби, малко се виждат очите му. И това днес го направих. Пиксел арт на скелет. Къде си? Пред скелета. Ти къде си? Виждам те, идвам. Дай вълна. Не. Бабък. Колко вълна искаш? Толкова стига. Ай, ти. Първо мисля е тук да го правим. Чакай, там крапна бука. Четири. Кой ти е бил? Никой. Къде си? Къде ще го правим? Виждам. Там ще... Това е вътре. Ма напреко червено. Само 7-то е червено да подава. Аз напреко. Колкаш? Дето. Имам стълби, имам. Митко, не ти трябва червено, а розово. Не. Не каза името. Тази бъдем. Кой искаш? Нищо. Чао. Оти ли направи? Не. Бъто. Това ще го скъртя. Това го скъртя и това. Това съм така и ВБ, О, сега още една буква остана и трябва да се мисля. Което ги трудно стане. Не. Що така? Направи един хикс. Ама аз го правя. Не мисля. От кой скърти крафтинга, бе? Едно TNT готово. Тя е 7. Не, аз ще го правя. Аз направих едно добре. Митко, трябва да е от розова вълна, бе, не от червена. От каква? Розова. Нямам такъв. Добре. Не става много яко, ама аз му... Чакай, бе, Чакай, виж как ще го направя сега. Да, бе, сиденто съм го объркала, то не е нататък. Направи го, че аз
си покаже на хората марта. А, какъв е този дърт тука? Какво си прави тука? Дома питаш, бе. Кой да вътре, аз съм отгоре. Ей, Така трябва да е. разбирай си нещата. Покажи BMW-то. Покажи. И това е BMW-то. Ще се кача на него. Сам дет не мога. Кой си трош от къстобро? Дигни малко това. Нагоре. Това и ти малко нагоре. Добре. Каза ли скелета? Доказах. Аз съм. Сам дет. Не, без черташи. Хайде да покупам. Пето не ме вари. Посруши. Готово. Покажи кинето. В, Б, О, Кс и седмицата. Ви показали го, покажи го и Чао.